Тук имам леки натрупвания тук на мазнини и в задните части и в краката, в бедрата. Оптималното ми тегло е около 48 кг. Сега съм около 50-51. Искам да подобря някои неща във външния си вид. Искам да отслабна 2 кг, защото тези 2 кг са последните. Обикновено при всички жени се случва, като тръгнат да отслабват, обаче остават винаги едни 2-3 кг, които са страшно упорити. И тези килограми не мога да ги сваля вече 2 години и искам да ги сваля веднъж за винаги да се отърва от тях. Когато се роди моя син, всъщност проблемите с теглото започнаха тогава. Трябваше да лежа вкъщи 5 месеца за задържане и това доведе до 26 кг отгоре. Не знам дали ми отива тази бутилка, но трябва да се разхождам с нея цял ден, защото днес ми е детокс деня. И трябва 36 часа да пия само чайчета и сокчета. Отивам при доктор Стоянова, диетолог. Надявам се, тя ще ми помогне да се отърва от излишните 2 кг. Упс! Здрасти, Гери! Как си? Ени. Добре, благодаря ти. Заповядай! Много се радвам да те видя. Ти пак ли си на чайче, Гери? Да, цял ден днес ми е детокс деня. И си разнасям бутилчетата навсякъде. Ти с твоя детокс. И какво има в тази бутилка, казваш днеска? Не е фреш този път? Чай с мед. Какъв чай си направи? Някакъв плодов чай. Нали окей? Еми да, става. Може да си използваш джинджифилов чай, зелен чай следващия път за още по-така активизиране на метаболитните процеси и да може да изгориш. Това трябва да направим. Подозирам, че метаболизма ми е забавен и мисля, че имам доста мазнини и трябва да ги проверим. Добре, ти имаш ли представа колко е актуалното ти тегло в момента или ще те измеря след малко да ми кажеш? Между 50 и 51, поне на моя кантар, не знае колко е верен също. Тук ти си с 1,60. Да. Добре. И ти искаш да бъдеш 48 кг. Това да разбирам. Да. Това ни е целта. Я ми кажи в момента ти в колко часа се събуждаш, че силно ме касае времето, в което спиш? Напоследък заради стреса имам много лош сън. Събуждам се обикновено в 5 часа сутринта, най-късно. 5 часа? Да, най-късно. 4, 5, след това заспивам пак се събуждам. Просто след 5 часа сънят ми е много лош. Да, много. Спиш неспокойно? Да. Будиш се? Да. Будят те някакви емоции, някакви мисли, разтревожност или просто не може да... Не, аз подозирам, че това е след периода с отглеждане на децата, защото те се събуждаха обикновено тогава и то си остана като... Трябва да се опитаме да го поправим това. Сънят е много важен за метаболизма. Знаеш, че по време на сън се отделят голяма част от хормоните, които са отговорни за метаболизма, за забързването му, лептина, грелина. Това са все хормони, които се отделят по време на сън. И след като се събудиш, какво е първото нещо, което закусваш, хапваш? Обикновено чаша топла с мед. Браво, поздравления. А защо с мед? По-ми е вкусен, пък и така съм... Това не е ли правилно всъщност? Хайде да го променим. Не е лошо, но хайде да променим чашата топла вода, да бъде само чаша топла вода. Да няма мед. Да не добавяш калории. Нека бъде първата да бъде без мед, а втората вече може да добавиш мед. Лимон да слагам ли? Може да смениш, ако отдавна пиеш с лимон, сега може да добавим, ако искаш, ябълков оцет, който е богат на пектини, които забързват метаболизма, полезна, разтворима целулоза. И какво закусваш? Закуската ми обикновено е солена. Сладки закуски не мога да ям. Ям сандвичи, ям яйца. Чаша кафе ми е другото прегрешение. Пия чаша кафе след закуската, защото го пълня с захар. Кафява захар, обаче 3-4 лъжички. 3-4? Да. Верно ли? Да. И защо така? Не обичам го така. Трябва да е много сладко. Това ми е прегрешението, знам. Може ли да сменим захарта с мед или с
Кафе с мляко. нектар от агаве или с стевия, с някои от тези съвременни, хубави, естествени подсладители, които не повишават така пиково кръвната захар. Не съм опитвала, трябва да И ще опитам. намалим калориите по този начин. Вместо да приемеш 100 калории с кръст, ще приемеш 20. Опитвам се да правя упражнения всеки ден, но се опитвам, не е всеки ден. А кога се случва това? По кое време на деня? Опитвам се сутрин, но сутрин съм много неактивна и не се чувствам добре. И затова го промених и си правя вечер. Да. Птица. Правя ги вечер, упражнения като коремни преси, упражнения с кирички, имам и пътека вкъщи, опитвам се да се качвам и на нея, само че много малко време имам и понякога Виж, правя това или е едното важно. или другото. Това е много важно, ако искаш да свалиш мазнини, Да. защото кардио упражненията, пътеката имам предвид, да. те са основния фет бърнинг, фет Да, бърнър, който да, можеш да да. използваш. Ако имаш пътека вкъщи, използвай я. Добре. Добре, Гери, а какво обядваш най-често? Обядвам зеленчуци някакви, салата. Под формата на салата, Да, предполагам. салата с някакво месо. Много консумирам риба. Да ми разкажеш повече за салатата? В нея има ли сирена, колбаси? Не, сирена не обичам и не ям сирена. И колбаси няма, да. И колбаси няма. А как я вкусяваш? С много малко зехтин. Супа включваш ли в обядите си? Супа от време на време вместо салата, да. Да кажем, че си обядвала и следващото ти хранене вечерята ли е или има една следобедна Не, закуска? сладкото в 4 часа. С кафе ли е предложението? Да, обикновено. Пак е с По-слабо много кафе. захар. Пак е с много захар и всъщност закуската е винаги сладка. Вечерята? Вечеря. В колко часа се случва ми е интересно? Обикновено до 8 часа гледам да вечерям. А имаш ли бял вин? Естествено. Лека вечеря, ама? Лека вечеря. С леко вин. бял вин. С леко бяло вино. Колко Това чаши? е поредното прегрешение. Една-две чаши. Една-две Да. чаши. Твоя режим на хранене е доста правилен. Единственото, което не ми харесва и не виждаме, къде са плодовете в твоето хранене? Не ям плодове. Защо така? Не знам, не ми харесват. Много рядко ям плодове. И обикновено една-две ягоди на година. Една-две ягоди на година звучи. Да. А откъде си Една набавяш витамини? ябълка на 5 месеца. Приемам такива витамини, разтворими витамини. Гери, сега. Сега ще ти кажа кога още не. Видиш двете ногички. Хайде сега стъпи. Точно така. Искам да го хванеш така, сякаш държиш мотор. Повече не искам да чувам, че ти е бавен метаболизма. Така ли? Да. Тук има някакви работи. Гери, готов Обаче си? 52 кг, даже съм 52. Не 50. Значи имай предвид, че в момента е края на деня. В края Да. на деня човек е и с по-високо тегло Да. и по-нисък, за съжаление. Успокоявай. 25% в момента са мазнините в тялото Вау, ти. Аз страхотно. не виждам нищо притеснително в това. Това е оптималният процент мазнини, който трябва да има една жена на твоята възраст, за да може да произвежда нормално количество хормони, женски полови хормони. 37 кг са мускулите в тялото ти. Това е напречено на бразданата и гладката мускулатура и водата в тях, т.е. и вътрешните ти органи. 2 кг е костната ти структура, което така ме навява на мисълта, че може би, не знам дали скоро си посещавала такива специалисти, но е редно да си направиш една остеометрия, да видим Да. каква е костната ти плътност и си в една такава възраст, в която вече, нали, много важно е усвояемостта на калций да е абсолютно пълноценна, така че е хубаво и това да го проверим. Добре. Това, което бих те посъветвала аз да направиш, е по-скоро да повишиш мускулната тъкан за сметка на масната тъкан, т.е. да намалиме малко. Като Добре. казвам малко, имам предвид 1-2% и да увеличим мускулната. Но това означава, че тук числото на килограмите няма да мръдне много. По-скоро даже може да остане същото. 1918 килокалории е дневният ти прием на калории, калориите, които поддържат твоето тегло, ти ядеш по-малко от тях. Това обуславя една метаболитна възраст на 28 години, т.е. метаболитната ти възраст е доста добра, по-млада от хронологичната ти възраст, което означава, че гориш много добре калориите, много добър метаболизъм. Аз нямам забележки. Дневният ти режим ще ми се да направим малко промени. Това ще ти го напиша в имейл, ще ти съставя дневен режим, като ще включа плодове.